Приятели, вие досещали ли сте се защо повечето капачки на химикали имат дупки в тях и защо се използват тези дупки? А в крайна сметка, вие чудили ли сте се защо в големия джоб на панталоните има малък джоб? И за какво се използва той? И защо повечето дръжки на тенджерите има дупки в тях? Именно, приятели, ще разберем в днешното видео, което ще бъде на тема топ 5 странни предмета, които всеки един от нас притежава в дома си и не знае за какво се използват. Така че ако темата ви е интересна, ви предлагам да преминем към самото видео. Номер 5. Дървени щипки за простиране с дупка. Чудили ли сте се защо повечето дървени щипки за простиране има дупка по средата си? Тази дупка е направена, за да се предотврати загубата на щипката, а именно като се закачват навръв. Номер 4. Малките дупки в капаците на тенджери или тигани. Те са изобретени, за да може съдът да се окачва или в същото време, когато готвите, да си оставите и да си слагате приборите там. Номер 3. Малка дупка в капачка за химикал. Тази малка дупка в капачка за химикал е направена за безопасност, защото през нея преминава въздух и случайно, ако някое дете погълне тази капачка, да може да премине въздух, за да предотврати задушаването на детето. 2. Малка дупка в дъното на катинара. Малката дупка в дъното на катинаря е направена за оттичане на вода, за да може целият механизъм да не ръждяса вътре и после вие да не може да си отключите съответно. Номер 1. Малко джобче в предния голям джоб на дънките. То е направено именно с целта вътре в него да се съхраняват джобни часовничета, както каубоите са правили на времето. Това е така, за да може да ги предпазва от надраскване или от други повреди, които бих им се случили. Приятели, това беше днешното видео. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанка и в същото време да ме последвате в останалите социални мрежи, които оставям ето тук, също и в описанието. Довиждане и до следващото видео!